Мислила съм си за отказване, за прекратяване, че повече нямам сила да се занимавам, да тренирам. Нямаше резултати, но всеки един спортист трябва да премине през това. Точно тези моменти са ме направили още по-силна и с още по-голямо желание сега тренирам. Точно защото вече съм минала през това нещо и видях колко е гадно да си на дъното, да страдаш, защото ти продължаваш да влагаш толкова много от себе си, но просто без резултат. Има някои периоди в състезателната кариера на всеки един спортист, които трябва просто да ги премине, да изчака малко, да ги издържи. Много се пречупват точно тогава и приключват, а всъщност не знаят докъде се простират възможностите им и какво още много голямо биха били постигнали. Изводите за трудните моменти и победите в живота са на Мария Йовкова. Професионален състезател по тенисна маса с успешна кариера у нас и в чужбина, който продължава да гони голямата си мечта – участие на Олимпийски игри. Когато започнеш да печелиш, вече идва този момент, в който си казваш: да, може би това е моето нещо. Ти се пристрастяваш към тези успехи и искаш все повече и повече и повече да печелиш абсолютно всичко, но в същия момент трябва и да даваш още повече от себе си, защото не е толкова лесно, както звучи. Просто ако ставаше с искане всеки досега да е станал световен шампион на какъвто и да било спорт. Усетих го с всяко едно спечелено първо място, че това нещо наистина ме кара да се чувствам добре, да съм щастлива, удовлетворена, защото само ти си знаеш какви усилия ти коства цялото това нещо, цялата подготовка, всичките тренировки, лишения и някак си го оценяваш най-скъпо, само ти. Срещам ви с Мария, защото на фона на излъсканите, нереални и да си кажем направо морално съмнителни образи в социалните мрежи, именно жени като тази млада българка по-скоро трябва да бъдат примера за следващото поколение момичета. В новия епизод на Тръпката е навсякъде ще си говорим за ефекта на едно здравословно детство върху формирането на характер на победител, както в спорта, така и в живота. За пътя на едно момиче от Асеновград, което едва се добира до масата за тенис в началото, за да стане години по-късно европейска шампионка за девойки. За любовта, която я вдъхновява, но я стимулира да бъде по-добра, защото Мария е сгодена за друго от лицата на българския тенис на маса – Денислав Коджабашев. Говорим си и за пари. Защото докато държавата пълни хазната си по различни начини, спортът, още повече този конкретно, отдавна не е приоритет. А родните шампиони все пак също са хора и трябва да се изхранват и да водят живот на професионалисти. Тази пролет Мария ще опита отново да се класира за Олимпийските игри. Ако не успее за Париж, ще гони следващите в Лос-Анджелес. И ще гони мечтата си така, както е гонила и постигала и предишните до сега. Приятно гледане! Първата среща моя с тениса на маса беше много отдавна. Бего си спомням, но все пак си спомням. Бях много малка, много нисичка. С сестра ми мама ни заведе в залата и там започна всичко, още в Асеновец, старата зала в Асеновград, която е и най-голямата. Аз не се виждах от масата, бях много нисичка и нямаше как да тренирам, просто беше невъзможно и ми бяха виснали едно топче от тавана на една корда, мисля, че. И си го удрях. Така си го удрях постоянно. Само това можех да правя. Вече после постепенно започнахме да ходим все по-често и по-често. Нашият кръстник, бяхме съседи, живяхме врата срещу врата. Той си направи клуб и звънна на мама и я попита дали искам да праща мен и сестра ми да тренираме. И тя точно по тази причина, за да не си стоим само вкъщи, да се чуем какво да правим, за да е някакъв спорт, да спортуваме нещо, много се зарадва на идеята, прие и започна да ни пуска с него. Той си ни взимаше направо от вкъщи от вратата и после си ни караше догоре до нас. И тренирахме през това време. Всичко започна напълно, абсолютно без да сме го искали, случайно. Но мисля, че също няма и случайни неща, така че доколко е случайно, не знам. Айде да направим една там, една там.
Аз искам да те върна към детството ти, към Асеновград. Детството ми беше много хубаво, изключително забавно, наситено с игри, с веселби. По цял ден сме стояли с децата от улицата на улицата и сме си играли на какви ли не игри, на футбол, на народна топка, всякакви различни игри и още не ни бяха застигнали телефоните. Имахме тази радост всички от нас да си играем на улицата. Ходихме си на гости, стояхме късно вечер до 11-12 часа, без да са се тревожили нашите родители за нас, къде сме, какво правим, защото във всеки един момент могат да ни викнат през терасата да се приберем. И всичко беше някакси много лесно, много хубаво. Има нещо съществено, че ние по този начин сме си прекарали детството в игри, в тичане. Много по-освободени сме, много по-активни и сме по-готови да се борим после за нещата в живота, които следват. Докато в сегашните деца и в сегашното поколение, както имаме лични наблюдения, не мисля, че много надобре вървят нещата и бих ги посъветвала да намалят времето прекарано в социалните мрежи, на таблети, на телефони, на лаптопи, да си влагат времето в нещо друго, което им харесва. Първо да открият това нещо, което им харесва и да съсредоточат вниманието си натам. Не е задължително да бъде спорт или нещо с двигателна активност, но могат примерно да учат, да намират книги на неща и теми, които са им интересни. И мисля, че по този начин доста по-добре биха си уплътнявали времето, отколкото скролвайки по телефоните и в чатове, писаници и губене на времето си в игри. Разкажи ми за момента, който за теб е най-скъп в професионален план. Най-личен и емоционален е и най-големият. Моята европейска титла, защото ми беше огромна мечта. Да, може би това също ще прозвучи като клише, но наистина мечтаях за това нещо. Имаше дни и вечери, в които просто стоях и си го мислих как искам да стана европейска шампионка. Колко ще бъда щастлива, ако това нещо ми се сбъдне и ми се случи. Понеже ние сме от България, на нас не че ни подценяват, но някакси не сме от най-водещите сили в Европа по тенис на маса. Просто чувството вече, като вземеш последната точка, като видиш, че наистина вече е реално, това чувство наистина не мога да ви го опиша, за да кажа и на зрителите какво съм изпитала тогава, защото ти просто трябва да си го почувстваш точно този повратен момент, в който твоята мечта се сбъдва. Няколко дни ми трябваха да свикна с мисълта, че вече наистина реално съм станала европейска шампионка и че съм си сбъднала тази мечта. Това са моите постижения, едни от най-ценните. Това е най-ценното ми. Това ми е златният плакет и златният медал от европейското през 2017 и ми е така на централно място, както виждате и вие. Това е също много ценен за мен трофей. Това ми е шампионската титла от миналата година от държавното първенство. Много дълго време не бях печелила титлата за жени, но най-накрая това ми се случи. Това е балканската ми титла за жени миналата година. 2024 година се очаква да бъдем пълна със състезания за мен, с тренировки, с участие по международни турнири. Тази година е олимпийска година, както всички знаем. Тази година също играя на 3 първенства във Франция, в Испания и в Гърция, също и в българското. Почти всеки уикенд съм на някъде, имам мачове доста трудни и винаги трябва да съм фокусирана и добре подготвена. Можеш ли да ми отговориш с да или не на следния въпрос? Може ли български състезател по тенис на маса да участва само в българското първенство и да се нарече чисто професионалист, да живее само с доходите от това? Не. Не може. Като всеки един професионалист, аз не се занимавам с нищо друго. Тренирам всеки ден и с това си изкарвам парите. Получаваме средства от федерацията, но за да живея добре и спокойно, в наши дни се налага също да ходи на тези първенства в чужбина. Не само от финансовата част, но също го прави за опит, за различни матчове, защото при нас е много важно всеки матч, всяка тренировка, подготовката ти да е с различни хора, за да няма превикване. Здрасти. Здравей, ден си!
Кафе искаш ли? Да. А с кой ще тренираш днеска? С Парапан ще ми първа топки. Супер. Ти какво ще правиш? Аз тренирах, така че малко след това вече почивам. Той има много определяща роля в моя живот. Винаги, когато тренираме заедно, винаги е много, много критичен към мен. Аз не го казвам това с лошо, че нещо ми вика, че ме обижда. Не, той просто е строг и ми говори тези неща, защото иска аз да помисля на тях, да вникна в тях и да започна да ги прилагам в играта си. Той е много умен състезател, като човек също ден, но за тениса особено. В къщи колко често си говорите за тенис на маса с Дени? Зависи, много, много зависи аз дали съм била на матч, той дали е бил на матч, дали сме тренирали, но доста често. Някой път гледаме даже и тенис на маса от някакви световни купи, където се играе на много високо ниво. Мога ли да те помоля само да си вдигнеш малко лявата ръка към камерата? Да. Някакви планове лични да имаш за тази година? Нямам, не бързаме още, не сме говорили конкретно за сватба, не сме мислили дати. За сега се наслаждавам на времето, в което сме сгодени и че сме заедно, защото аз дълго чаках този годеж. Как се случи този годеж? Бяхме двамата на почивка в Тунис. Аз предусещах, че нещо такова ще се случи. Даже направо знаех си. Просто има едно вътрешно чувство, което никога не ме лъже. И бяхме на почивка в Тунис и той там ми предложи. Аз бях много, много чудена, защото, както ти казах, подозирах, но не знаех просто по какъв начин. И вече той, нали, като падна на коляно, аз малко се стъписах така. Първоначално го гледах едно 5-10 секунди сигурно, блокирах. Не можах да кажа нищо и после вече като се съвзех, му казах да, разбира се, и той стана, прегърнахме се и после стоях. Не изгубих ума и дума, нищо не говорих, само така стоях и си гледах ръката. Нищо не можах да му кажа, просто бях толкова шокирана вече, че и това нещо стана реалност. А толкова много време вече бяхме заедно, съм му говорила на шега, разбира се, за това нещо и някакси трябваше ми малко време, както и след европейската титла, както ви казах, да го осмисля и да продължа след това живота си с това нещо. За какво мечтаеш, Мария? Искам да участвам на Олимпийски игри, не знам на тези или на следващите. Това е нещо, което мисля, че вече ще е най-ценното, което ще съм постигнала в кариерата ми. За сега ми обягва, гледам с надежда напред към това и ще тренирам, ще дам всичко от себе си и вече каквото се получи. Аз каквото зависи от мен ще направя.